Каква е тая песен, Вики? Как е? Ага. Какво е? Каква е тая песен? Не съм измислила име още. Не си измислила име още и за какво става дума в тази песен, я ми кажи. За една жена, която е майка на друго детенце. Окей, добре. И това весела песен ли или тъжна? Тъжна. Тъжна? Защо е тъжна? Защото майката умря. Това не е хубаво, май, нали? Uh-uh. Добре, окей. Алекс какво прави? Чете книги. А тати какво се опитва да прави? Да спинкай. Да, така му преспиват с тия песни мене.